Здравейте! Днес се намираме в град Рила, за да ви представя една страхотна еднофамилна къща за продажба. Вашият нов дом е напълно обзаведен. На първо ниво разполагаме с просторна дневна с кухненски бокс, баня с тоалетна, на втория етаж разполагаме с две спални, баня с тоалетна, тераса и достъп към задния двор. На третия етаж разполагаме с още две спални, баня с тоалетна и тераса с панорамна гледка към целия град. Вашият нов дом е с РЗП от 161 квадратни метра и разполага с двор от 600 квадратни метра. А на всичкото отгоре има и поливна система. Ако къщата ви е харесала, не губете време, а се свържете с мен.